най-добре спра до жена ми не само от задължение, ами защото тя винаги ме гушка и ми е топло. Тържествено влизане, добре. Аз съм Богомил Пешев, специалист биолог от Института по невробиология към Българска академия на науките. Работя в направлението по поведенческа невробиология и изследвам молекулярните и клетъчни механизми на паметта в мозъка. По колко часа спиш обикновено, теоретично и на практика? Обикновено спя между 5 или 4 часа и интересното е, че не се чувствам толкова зле, когато спя толкова малко, но пък определено колкото малко спя, толкова по-интензивно сънувам. Какъв е най-странният ти или най-запомнящ се научно вдъхновен сън? Аз не съм сънувал Менделеевата таблица, за разлика от Менделей, който предполагам е вдъхновил този въпрос. Много често сънувам, че докато съм на работа в лабораторията, забравям да изпълня експеримента си по точно определения план, за който сме си говорили през деня, което паралелно в съня ми навлича много често гнева на моите колеги. А най-интересното е, че това се случи в реалността. Винаги забравям да свърша нещо, така че това вдъхновява и научните ми сънища въобще взето. Кой е най-странният факт, свързан с съня, за който трябва да знаят повече хора? Сега, в мозъка на бозайниците има едно много малко местенце, което се казва локус серулеус. Сега, локус серулеус е много интересна мозъчна структура, защото той регулира промените в мозъка, когато сме изправени пред някакъв стрес или пред някаква емоция или когато има някаква много голяма промяна в околната ни среда. Интересното е обаче, че по време на REM фазата локус серулеус е неактивен. Неговите клетки не могат да възпроизвеждат сигналите. Сега, работата на локус серулеус е свързана с освобождаването на една молекула в мозъка, която се нарича норадреналин. Норадреналин е изключително важен тогава, когато регистрираме нещо ново или нещо силно емоционално в средата. Причината, поради която не можем да отделяме големи количества норадреналин по време на REM фазата на съня е, че много хипотези смятат, че тогава мозъка трябва да се оттърси от непотребната информация. Ако имаме по-високи нива на норепинефрин по време на REM фазата на съня, това означава, че може би ще стабилизираме, ще складираме повече информация от тази, която не ни трябва. Тоест, съня от една страна помага за запаметяването, от една страна помага за забравянето на непотребното, но ако локус серулеус е активен в този момент, ще сигнализира на мозъка, че нещо важно се случва. Затова по време на REM фазата тази част на мозъка не е активна и това позволява по-лесно да забравим непотребната информация. Котките очевидно имат специализация по сън и дрямка. Какъв би бил изпитът по този предмет? И можеш ли да научиш нещо от тяхното блестящо представяне? Много е любопитно защо едни животни, които спят толкова много и имат доста стабилен REM сън, винаги успяват накрая да бъдат толкова раздразнителни. Интересно ми е да видя дали, ако прекъсна съня на котката, всъщност тя може да бъде по-раздразнителна, отколкото тогава, когато се е наспала добре.